Ето ти чипса. Здравейте, приятели, здравейте на всички. Седмица време не съм се включвала. Повечето от вас, тези, с които си говорим на ти, знаят, че детенце беше се разболяло и бях се отдала изцяло на него и на семейството. Така. Реших днес да направя този лайв, да си поговорим за детокса, за черния дроб, как може да си помогнем вкъщи, какво можем да приемаме, как да почувстваме, че имаме проблем с черния дроб. И много, много важна тема, защото доста хора ме търсят заради това нещо, но от вчера знаете, че си имаме модератор. Обясних, че просто за социалните мрежи ми трябва помощ и затова реших да споделя това пътешествие с много мил за мен човек, който от сега нататък ще ми помага с лайфовете. В смисъл ще ми помага, защото е хубаво за вас да се задават въпроси и да се отговаря. Въпросите, които нашия модератор е подготвил, ги е извадил от въпроси, които вие като интересуващи се сте питали и сте споделяли в социалните мрежи. Да, искам да ви представя Хриси. Здравейте. Тя ще бъде част от нашият екип от сега нататък, свързан с социалните мрежи и с групата, за ваше улеснение, защото много пъти групата остава на заден план заради многото работа, която имаме. Затова тя ще бъде така втория отговорник на групата, който да отговаря дори на вашите запитвания и на вашите въпроси. Сега ще я оставим с нейния въпросник, понеже малко тя не е като мен така, да я не е срам от никой. Малко е срамежлива и докато свикне с всички вас, защото първо ме попита, не, тя знаеше групата колко е голяма и ми каза, това са много хора, мен ме е срам. Нека да й дадем нейното пространство и нейното време, за да свикне с всички вас и с начина, по който работим, но няма да я оставим така отстрани, ще я включваме и нея в видеята. И така, какво исках да кажа? Черен дроб, детокс. Значи, когато говорим за детокс на организма, почти винаги трябва не почти винаги, а винаги трябва да се замислим за черния дроб. Първо, трябва да помислим за него, да го пречистим него, за да почувстваме така някакси облегчение. Трябва да подберем билките, които са специално за черния дроб, когато правим детокс, защото черния дроб е филтъра на нашия организъм. Черния дроб е прахосмокачката на нашия организъм. Какво ще рече това? Всичко онова вредно, което приемаме, значи няма човек, който да не приема медикаменти. Няма човек, който да няма хронични заболявания. Има ги, но са малко. И такива хора, които не приемат нищо, аз много се радвам на такива хора. Търсихме такива хора, които се лекуват с народна медицина. Браво на тях, шапка и свалям. Защо? Защото се чувстват добре. Защото черния им дроб работи добре. Когато приемаме медикаменти, когато пушим, пием кафе, има хора, които приемат алкохол. Всичко това първо отива в черния дроб. И за това е нужно от време на време, ако нямаме заболяване на черния дроб, ако не е омазнен, ако не е оголемен, е хубаво веднъж годишно да го пречистим. Вече ако имаме омазняване, ако е оголемен, ако имаме други заболявания, тогава лечението е съвсем различно. Да чуем нашата
модераторка какви въпроси ни е подготвила. Аз ще се опитам да бъда на на 100% откровенна и да споделя това, което може да ви е от полза, за да си помогнете. Как започна, Мими? Как започна? Да започнем от това как започнах. Да, всичко, което тръгна. Да, откъде тръгнах? Много хубав въпрос. Това много добре си го написала, защото имаме много нови. Мисля, че вчера ли одобри 150 заявки? Даже повече, да. Вчера тя е одобрила над 150 заявки и всички тези нови хора не ме познават. И затова тя е решила да започнем така. Откъде съм започнала? От малка ме интересуваха всички тревички. Играех си на плод и зеленчук с тревичките. След това заминах за Испания. Бях на 17, когато заминах при моите родители, понеже те работеха там. И когато направих 18, аз започнах да работя в един ресторант да мия чинии. Собствениците на този ресторант, родителите на собствениците, те се занимаваха с дрогерия, с билки. Една баба, която тогава на онова време беше на повече от 90 години, много възрастна жена, Мария Ампаро се казваше, лека и пръс. Тя бъркаше всякакви тинктури, всякакви мехлеми, просто страстта, живота и бяха билките. В Испания има много билки, но не колкото в България. И аз, след като миех чиниите в този ресторант, винаги обичах да ходя и да гледам тази баба какво правеше. Тя видя, че аз имам интерес и започна да ме учи. С огромно желание, с голям интерес започнах да приготвям с нея, да се уча от нея. И така започнах. Така изкарах курсовете, така направих своята дрогерия. Тук да вмъкна, че държавата помогна за това нещо. И така до ден днешен. Какви хора най-често ти търсят помощ? Какви хора най-често ми търсят помощ? 80% от хората са хора, които имат някакво заболяване, лекуват се с медикаменти хикс години, виждат, че няма резултат, т.е. че потискат, но не лекуват и решават да търсят алтернативната медицина, решават да търсят билкари, знахари. Просто човек се хваща за сламка. Иска да си помогне и вече не знае как. И има много невярващи, които ми казват, това ми е последен опит. И повечето от хората са такива, които вече не вярват на медицината. Но има и такива, които се грижат за себе си, които използват само билки и така. Всякакви хора. Добре, да преминем към днешната ни тема за черния дроб. Как да разберем, че черният дроб е претоварен? Как да разберем, че черният дроб е претоварен? Много добър въпрос. Ако нямаме проблеми с черния дроб и започнем да чувстваме една тежест, една болка в корема, дори болка в кръста, ако кожата ни потъмнее, или само ушите. Имали сме клиенти, на които само ушите им пожълтяват. Имаме други хора, които нямат никакви оплаквания, но пък като си направят изследванията, алата излизат завишени и тогава разбират, че имат проблеми с черния дроб. Добре. А кои билки помагат най-много за черния дроб? Кои билки помагат най-много? Значи основната билката топ за черен дроб е магарешкия будил, след това е гохарчето. Гохарчето се използва стъбло и корен.
Листата също, но са по-слабички, така да го кажа. Магарешкия будил само цвета, т.е. само будила и корена. И на трето място мога да кажа, даже и на четвърто, на трето място копривата, защото копривата пречиства. И полския хвощ, който е антисептик, който е противовъзпалителен. Това са 4-те топ билки за черен дроб. Колко време трябва да се приемат? Колко време трябва да се приемат? Така. Ако имаме проблем, ако имаме заболяване на черен дроб, трябва да е профилактично всеки ден. Ако искаме просто да се погрижим за черния дроб, веднъж годишно препоръчвам едно пречистване, което е от месец и половина до 2 месеца и половина трае пречистването. И тук искам да вмъкна. Може ли да вмъкна защо е толкова време? Може ли да вмъкна? Може, разбира. Добре, понеже ти си с въпросите, искам да вмъкна, че когато ние сме здрави, в смисъл здрави с черния дроб, нямаме омазнен, нямаме оголемен, нямаме хепатит, нямаме никакви заболявания на черния дроб, искаме просто да го пречистим. Винаги трябва да знаем дали имаме проблеми с жлъчката. Защо? Защото когато пречистваме черния дроб, това, което излиза, минава и през жлъчката. И ако имаме някакво запушване, ако имаме камък или така нататък, може да направим проблем. Затова пречистването става бавно. Тоест, ние предлагаме тинктура от 100 мл, която стига за 2 месеца и половина, ако нямаме проблеми с черния дроб. Приема се от 20 до 40 капки сутрин на гладно. И пречистването става бавно. Не може да има хора, които искат за 10 дни да станат нещата, но така не се прави и не е позволено. Всички говорят за детокс, но правим ли го правилно, Мими? Повечето хора не. Повечето хора не правят детокса правилно. Точно това казах преди малко. Много хора искат за 5 или за 10 дни да вземат хапчето или веднъж седмично или месечно и да кажат аз да направя един детокс. Детокс, когато правим, винаги е минимум 2 месеца за годината. Минимум 2 месеца за годината. Нещата трябва да стават бавно. Това, което е токсичното, това, което е вредното в нашия организъм, в нашите кръвоносни съдове, трябва да излезе лека по лека. Защо? Защото може да получим едно отслабване от самия детокс. Много хора, които искат да... Утре купи една близалка. Една близалка, утре ще купа, добре. Извинявайте. Когато имаме едно пречистване на кръвоносни съдове, на черен дроб, на храносмилателната система, всичко трябва да става бавничко. Защо? Защото може да отслабнем, може да получим разстройство. Има странични ефекти, с които просто трябва да ги избегнем. И най-важното, водата. Задължително, когато приемаме една тинктура за детокс, задължително трябва да приемаме минимум 1,5 литра вода на ден. Минимум. И не само. Всеки ден трябва да се приема това количество. Кои са най-честите грешки при детокса, които допускаме? Най-честите грешки при детокса? Най-честите грешки са тези, че ние си приемаме нашата тинктура за пречистване. Да, обаче има хора, които обичат да си хапват, има хора, които така не се грижат много за своето здраве, ядат си пържено, ядат си тестено, сладко и така нататък. Не може да приемаш една тинктура за пречистване и да изядеш днес един шоколад, един хляб и една тава пържено месо. Това са най-честите грешки, които хората си мислят, че могат да си ядат всичко и да си правят детокса и ще го получат. Не.
Винаги съм казвала на такива хора: хапвайте си 6 дни каквото ви душа иска, но 7-я ден не яще нищо, пийте само вода. Добре, а може ли да навреди самия детокс? Не, самия детокс не може да навреди с абсолютно нищо. Имали сме случаи да не помогне, когато стойностите на асат и алат са доста завишени, но да навреди не, никога. Добре. Ако човек иска да направи всичко това правилно, какво би му препоръчала като готов вариант? Ако иска да направи този човек всичко правилно, първото, което трябва да се свърже с мен, да обсъдим дали има някакви хронични заболявания, дали приема някакви медикаменти, дали просто приема на детокса трябва да е безопасен. Защо? Защото, например, магарешкия бодил може да понижи кръвното налягане. Затова хора, които страдат от ниско кръвно налягане, трябва да приемат по-малка доза. Затова е хубаво да се консултират с мен. И да, имаме готови продукти, които са за лесна употреба с капкомер. Приема е от 20 до 40 капки на ден в малко вода сутрин на гладно. Да. Добре, ще вали дъжд, ще си караш колелото и ще настинеш. Добре. Прощавайте. Така, направи ми впечатление, че опаковката е нова. Да, направи ти впечатление, че опаковката е нова. Аз имам доста видеа преди това за опаковките, защото се исках, имах този стремеж, исках до такава степен се бях маниачила, да съм от полза на хората, да помагаме доколкото можем, и бяхме решили, че ако похарчим едни пари за опаковки, то ще трябва да товара самите вас с тези неща, и затова на онзи период от време ги пращахме или в буркани, или в шишета. Да, за нас беше важно. Момент, Вилия, не говоря. Мамо? Да. И казват ми мамо. Добре. Беше важно за нас съдържанието, а не толкова... И когато купиш мино, туалет, мама. Добре. Ял. Добре, тишина. За нас беше важно съдържанието, за да има клиента от самата тинктура или от самия елексир или от самият мехлем за по-дълго време, за да е доволен той. Но трябва да вървим с закона, и българското законодателство ни задължава да си имаме опаковките и етикетите. За това вече е така. Да, виждам даже, че е с капкомер. Да, с капкомер, да. За по-лесна употреба на клиента. Така сме го измислили. Ако някой иска да започне, как може да го вземе? Ако някой иска да започне, задължително трябва да се свърже с мен. Телефона ми е закачен в групата. Винаги препоръчвам да изговорим нещата, защото с писане често стават грешки. Изкоментираме проблема, ако има такъв страничен, работя с секунд, и изпращаме продукта. Добре, нека преминем и към мехлемите. Мехлемите. Да, много интересна тема. Много интересна тема. Какво помагат те? Мехлемите. Така. Да. Мехлемите предлагаме различни мехлеми за различни заболявания. Последен ден вкъщи
Мисля, че вече му е минало и в понеделник започва градина. Мехлемите. Имаме различни мехлеми. Вилияне, тишина. Я отиде виж тати какво прави. Отиде виж тати, ти е взел количките и пистолета. Отиде виж тати какво прави. Имаме различни мехлеми за различни заболявания. Какви са? Така, базата ни е обесолена свинска маса, зехтин, слънчогледово олио. И вече влизат етеричните масла от извлечени. Това е етерично масло, извлечено от самата билка. Добре. Етерично масло, извлечено от самата билка. И така се приготвят мехлемите, плюс пчелния восък, който е задължителен. Разновидности. Знаете, че винаги в хладилника се опитвам да имам от всеки един. Вчера до някое време сме имали така доста работа за мехлемчето за артрит, артроза от люти чушлета. На традиционния мехлем от Невен. След това имаме биомехлем за бръчки. След това имаме мехлем от рози за лице. Тишина, Вилияне. Мехлем за хемороиди от 8 билки и много други. Да. Добре, тишина. Да попитам, кои са най-полезни? Най-полезни? Да. Всички са полезни. Само да знаем, трябва да знаем много хора, когато ми звънят, ми казват, боли ме кръста. И аз се чудя от какво да му изпратя мехлем, защото го боли кръста, защото може да бъде дискова херния, може да бъде артрит, артроза, може да бъде ушипяване, може да бъде мускулно, може да бъде лумбарго и започваме да гадаеме. Но когато имаме болка и не знаем откъде, винаги предлагам от черния оман или от лютите чушлета, защото той е болко успокояващ и хората са доволни. Добре, Мими. На мен ми излизат и други страници, които предлагат мехлеми. Цената е много по-висока. Ще ни кажеш ли малко повече за твоите цени? Да, мам. Има много и аз, т.е. ти ми казваш, аз нямам толкова време да се ровя и ти винаги ми снимаш и ми казва, да. Виждам, че стана бум от това нещо за мехлемите. Има даже много нови профили, които продават своите мехлеми. Разгледах ги онзи ден от това, което ти ми прати. Вижте какво. Например, къде е от Невенчето? От Невенчето, къде ми е от Невена? Ето го, мехлема от Невен. Значи на този мехлем от Невен аз не мога да му взема повече от 7 евро. 100 мл. Като ако си мажете само ръцете и лицето, вие ще имате за около половин година от този мехлем. Но аз не мога да му взема повече от 7 евро, защото билките са доста ефтини, повечето ние си ги берем. Тези, които тук в района ги няма, ние си ги купуваме, но не мога да си позволя за това мехлемче да искам 20 евро. Защото винаги си правя една съпоставка, че ако на мен ми трябва този мехлем и аз търся да си го купа от някъде и аз съм както, например, много хора, на една пенсия от 200 евро, аз няма да мога да си позволя за месеца да си купа 2 такива мехлема, или един такъв мехлем, да дам 20 евро за него, да дам още 5-6 евро доставка и няма да мога да си го позволя. Ще ми е нужен. Затова винаги се съобразявам
цените да са ни народни, защото ние сме народни хора. И е важно да помогнем на хората, защото много е важно за нас съобщенията или обажданията след това, както имаше Наталче, целувам те, ми се обади и ми каза, колената ми са добре. За нас това е важно. Дали ще го дадем с 5 евро по-малко от другите, как да го кажа, от другите колеги. Не мога да се изразя така, защото не знам дали са ми колеги. Не знам дали са такива. Не мога да правя сравнение, защото имахме един, даже вие тогава скочихте за мен, имаше една госпожа, която също прави мехлеми и каза, ти ни подбиваш пазара с твоите цени, спомняте ли си? И аз си казах, че аз нямам пазар и моите цени са такива. Добре. Нещо друго? Ами, как може да се поръчат? По телефона, на Messenger, на Viber, повечето от вас ми имате телефона, много хора го нямат, но той е закачен в групата, най-отгоре има закачена публикация с номерата. На Messenger също отговарям и е важно да знаете, ако звъните или ако пишете и не вдигна веднага или не отговоря веднага, означава, че или имам работа, или имам задължение, или винаги връщам обаждане или отговор. И мисля, че вече трябва да ме оставиш вече. Пресъхна ми гърлото вече. Нали? Да. Да. Следващия път съгласна ли ще си да си поговорим за косопадът? Важна тема. Паника, атаки, стрес Важна тема. и тревожност. Много, много важни теми. Да, косопада сега, от другия месец, март месец, ние жените. Може ли малко тишина? Март месец започва така обилния косопад на повечето жени. Ще бъде интересен лайф също. Паника, атаки, тревожност, депресия. Също ме търсят много хора за това нещо. И също е много важна тема, много интересна тема. Има какво да кажа, мога да почна и още сега. Добре, ще го оставим за следващия път, да го направим понеделник. Ще го решим в последствие. Ще го решим в последствие, само ще помогна. Ще бъде интересно. Да, ще бъде интересно и да оформиш така въпросите, да може хората да ги разбират. Тези ми харесаха, както ми ги зададе. Мисля, че разбрахте. И айде да те покажем малко и тебе. Стига си се крила, трябва да свикваш. Ами да. И добре. Кажи нещо и ти. Трябва да свикваш, щом ще ми помагаш. Аз бих добавила, че билките са подарък от Бог. И ние трябва да ги използваме правилно. Защото това са естествени продукти, от които всеки трябва да започне от някъде, защото те са дар от Бога, да. Те са дар от Бога и просто Той за това ни ги е дал, за да ги ползваме правилно. И има много... Това е така по-такава тема за мен, защото замислете се, че той е създаден от Господ. То е нещо, което никой не може да ти забрани да излезеш, да си го откъснеш. Стига да знаеш какво е. Много хора си мислят. Имам хора, които ми звънат и ми казват, имаме един бурел тук. Познат ли ти е? За тучениците става на въпрос. И много хора го скубат и така и го хвърлят, но не знаят, например, че тученицата в Гърция се яде като салата и е много полезна за високото кръвно, за кръвната захар, за холестерола. Много малко хора го знаят това и това ни го е дал, природата ни го дава, Господ ни го е дал. Има ли да кажеш още нещо? Ами, не, това е. Това Следващия път ще бъдем отново тук.
С Мими. С Мими. Да. И следващия път да... Да, може и вие да пишете в месенджер в групата каквото ви интересува. Да задавате въпроси. Да, аз ще ги задам тук на лайв. Да. Това е много, също е много интересно да не само ние да публикуваме в тази група, а и също вие да задавате своите въпроси и ние да отговаряме. Добре, това ще е за днес. Чувате го. И може да споделяте лайф. Може да споделяте лайфа, да достигне до повече хора и да сме максимално полезни за всички вас. Целувам ви, чао!